Този чай е поерх с шоколад и печена круша. Много ароматен, както доста ще екзотично видите. звучи. Да. При това огромно разнообразие от чайове, има ли някой, който хората предпочитат най-много? Който обичат и търсят? Не мога да кажа един, много са според вкусовете. Палитрата от клиенти е много разнообразна. Не само по възрасти, различни професии. Харесва им това, че е много модерен чая, същевременно си носи истинския вкус и чистотата на билките. Този е наистина прекрасен като аромат. Здравейте! Здравейте! След като посетих един магазин в София, вашия магазин, и опитах чая, сега дойдох да видя откъде идват билките и как се стига до това малко пакетче. Всичко започва от тук, от полето. В случая това е маточина, Маточина. култивирана. Първото е косенето, след което се прибира, изсушава, нарязва, сепарира на дадената фракция и чак тогава отива в пакетчето. Това е казано накратко, но това е един много дълъг и сложен процес. Откъде идват самите билки? По-голямата част, това са български билки и това са райони, които са с традиция. Може би повече от 100 години, хора, които се занимават основно с производството на билки. От цяла България? От цяла България, да. В случая тук този район, горно-тракийската низина, той е основно с етерично-маслените култури. Маточина, мента, равнец, босилек. А с диви билки, диворастящи билки? Да, гамата също е много голяма. Това са като мащерка, шипка, плотглок, корени коприва, може би над 70 позиции. Ние сме родени от земята, докоснати от слънцето, напоени от дъжда. Тук сме, за да ви дадем от нашата сила, да дарим удоволствие на всеки, който ни потърси. Нашият път започва с докосване, с ръце, които знаят нашата стойност. Те ни събират нежно, с любов, за да предадат нашата същност на вас. Един от нашите клиенти, той ни е казал, че без използването на български плод шипка, който присъства от много години в рецептурата му, няма как да се получи, нали? Също и за ментата, по същия начин, нали? Да. Тя си има пак показатели, дадени рецепти. Друга сила на аромата. Точно, да, друга сила на аромата. Всяка велика история започва с семе, с мечта пуснала корени дълбоко в земята. Преди десетилетия точно тук, на тези плодородни земи, се ражда и тази история. С вяра в силата на природата, с ентусиазма и трудолюбието на първооснователите. Годината е 1991. В село Чешнегирово прохожда фирма Ботаникъл. Виждам, че това е чай с история. Разкажи ми как започна всичко. Всичко започна преди повече от 30 години. Мога да кажа, че втора генерация. Моя баща, когато бях още много малък, с него така започнах събирането на билки. И до ден днешен. Това е един много, много дълъг процес. А на какво мириш детството ти? Може би на лавандула и мента. С тях стартира? Да, с тях започнахме и те ми стоят все още, ако мога да кажа така, в съзнанието. И На какво искаш да мириш бъдещето на децата ти? бих искал Да продължи това, което аз съм живял, което съм видял и преживял. Тук реално става рязането на всички билки. В момента обработваме пелин. Пелина. Да. От полето билките идват тук. Мястото, където традицията среща иновациите. Всяка стъпка от процеса е плод на десетилетия опит и на най-новите технологии, за да се запази всяка молекула от чистотата на природата. И тук се срещаме,
Всяка от нас идва от различно място с различна сила. Заедно създаваме нещо повече от една билка. Създаваме хармония, единство, една история в смес. Може ли да пуснем машината? Да, можем вече да разтоварим се вече разбъркания микс. А по какво може да се усети доколко е качествена билката? Не усещаш ли вече аромата? Да. Реално това е един от факторите, които ни казва, нали, самата билка, доколко е прясна. Всички суровини, преди да влязат в склада, минават лабораторните анализи при нас. Периодично пускаме анализи на суровините във външни лаборатории, за да знаем и микробиология, за да знаем и нашите лабораторни анализи дали съвпадат реално с акредитираните. Да. И по този начин гарантираме качеството на самите суровини и на крайната продукция. Мога ли да пробвам Да. да провериш? Да, явно сте ги улучили. Аромат на пролет. Пътят ни продължава с преобразяване. Ние пазим нашия аромат, пазим нашата сила. Внимателно се подготвяме за нашата цел. Да ви дарим с нашата сила и топлина, спокойствие и аромат на мечти. Реално тук вече е готовата суровина, която минава през дозатора. Дозират се филтърните пакетчета. Има си датчици, които точно да дозират всяко едно от филтърните пакетчета, което гарантираме на клиентите, че всеки път имат нужното количество, което сме обявили и реално всеки път напитката им е една и съща. В България има 2 машини и те са при нас. Това може да кажем, че сме късметли, тъй като реално това е Ферарито на машините за производство на чай. Около 30 000 пакетчета правим на смяна без абсолютно никакъв проблем. Има си филтърна хартия, има си външна обвивка, която гарантира на клиентите, че никой реално не му е пипал пакетчето и предпазва от замърсяване на продукта. Реално екстракцията става много по-бързо, тъй като пакетчето е двукамерно, за разлика от повечето пакетчета, където са на пазара. Какво значи двукамерно? Реално пътят на самата екстракция е по-голям. Суровината е разпределена в по-голямо количество повърхност. Повърхност, да. Но дори и с най-добрата техника, човешкото око и опит остават незаменими. Защото зад всяка чаша чай стои екип, отдаден на съвършенството. Разбрах, че ти си магиосника на смесите и вкусовете. Кажи ми нещо повече за тази алхимия. Всичко при нас, което правим, първо е направено с много знание, второ с много любов и така, трето е с внимание към това какво клиентите искат. Хубавото е, че последните години имаме вкусове почти за всеки. Реално имаме доста екзотични вкусове, използваме доста екзотични подправки, които влагаме в чайовете, използваме доста екзотични суровини, които не са характерни за нашите ширини, а същевременно използваме и много суровини, които растат тук на нашата територия, които са си характерни и познати на българина. Така че затова смея да твърдя, че имаме вкус за всеки един. Годината е 1997. Билките и чайовете на фирма Botanical се отправят на пътешествие по света. Добре, при това огромно разнообразие на чайове, едва ли само с българския пазар работите? Основно това, което изнасяме е за Европа и малко част за Япония също. И основен партньор ни е Германия и Австрия. Ако трябва да ги определя в процент, са близо 70%. Нали, това говорим като краен продукт. Съответно, нали, търсим и нови пазари. В момента даже сме се насочили към азиатските пазари.
След това дълго пътешествие от корените в земята през грижливите ръце и честотата на модерното производство, всичко води до този момент. Момент на спокойствие, на удоволствие. Това не е просто чай. Това е глътка вълшебство, открито за вас.